И мобилното приложение, и десктоп версията на Edenred Plus звучат чудесно. Служителите ти са на няколко клика разстояние от своя дигитален ваучер за храна. Но може би се чудиш. А какво да правя, ако имам недигитални служители или пък такива, на които не знам имейлите? Спокойно, помислили сме и за това. Стъпка първа и в двата случая – дай знак на своя търговски представител, за да ти съдейства нататък. Ако нямаш имейлите на всички свои служители, действаш така. За тези служители, за които имаш имейли, попълваш си ги по познатия начин в Excel или в платформата. За тези, за които нямаш, попълваш вместо имейл вътрешен служебен номер на служителя. Този номер служи като идентификатор и трябва да бъде уникален. Служителите, които са предоставили имейл адрес, ще получат код за активация на придобивката си по имейла. За останалите без имейл, ще можеш да изтеглиш кодовете им от платформата и да им ги раздадеш. След това служителите трябва да си създадат потребителски акаунт на сайта или в приложението с личен имейл, избран от тях. Този имейл може да ти бъде предоставен за бъдещи поръчки или ще може да продължиш да зареждаш акаунта въз основа на вътрешния служебен номер. В случай, че имаш изцяло недигитални служители, без имейл, мобилен телефон и достъп до дигиталните ни решения, коментирай го с твоя търговски представител. 100% ще измислите удобен вариант, така че служителите ти да получат своя дигитален ваучер.